Обвиняем прокурор нарушава домашния си арест. Това са новините на 8 септември. Здравейте! След разследване на нова спешна проверка на прокуратурата, защо обвиняем ходи с патерици само в съда? Щях да ви честитя прохождането. Пуснаха от ареста Лазар Влайков. Натиснало ли е 6-годишното дете с пусъка на пистолета му? Автовоз изгоря на магистрала Струма. Наживо затруднено ли е движението? Смъртоносно земетресение в Мексико. Жертвите са десетки. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Прокуратурата започва спешна проверка след разследване на Нова. На кадри, с които разполагаме, се вижда как обвиняем прокурор под домашен арест всъщност се разхожда необезпокоявано извън дома си. Освен това, плевенският магистрат Димитър Захариев изглежда съвсем здрав, докато на всяко съдебно заседание се появява с патерици. Марин Николов работи от месеци по този случай. Порок на клапа на сърцето, подагра, асептична некроза на лявата бедрена става, клаустрофобия и страхова невроза. Това са болестите, заради които задържаният за рекет прокурор излиза под домашен арест през юни. Месец след това, на 26 юли, той иска от съда на свобода. Твърди, че спукал тазобедрена става, докато вдигал тенеки и смет. При вдигане на тежест е пропукала лявата тазобедрена става, което изисква оперативно лечение. Ние обаче сме заснели с камера всяко излизане на домашния арестант от вкъщи по дати и часове през лятото. Няма патерици нито веднъж в течение на повече от месец преди да отпътува към съда в София, за да иска в болница, сочат кадрите ни. От края на юни, когато твърди, че паднал и спукал ставата, до деня преди делото, той не спира да влиза и излиза с лек ход, без дори да накуцва. И едва тук, на 26-ти сутринта, свободно и без помощ, слиза от колата, взима патерицата от задната седалка, оглежда се за минувачи, слага я под мишница и започва да куца. Потегля за някъде и се връща вечерта пак с патерицата. На следващата сутрин заминава за София. В 10 сутринта го снимаме в спецсъда с двете патерици. И какво да видим? Часове след като съдиите са отхвърлили искането му да излезе на свобода, той сякаш внезапно е проходил. На прибиране в Плевен енергично излиза и подрежда кофите за буклук пред вкъщи. Така го виждаме и след това седмици наред. Подвижен на два крака. Няма дело, няма патерици. Намираме го в София, пред Висшия съдебен съвет на 5 септември, когато магистратите решават дали и как да го накажат за показаните по нова връзки с криминално проявени. Отново е с патерица. Прокурор Захариев, добър ден. Няма да ви даваме. Исках да ви... да ви попитам, понеже са ви видяли да ходите свободно без патерица в, в Плевен и щях да ви честитя прохождането. Да ви кажа честито на патерица. Ема гледам, че пак сте с патерица. Какво точно ще проверява сега прокуратурата? Марина, здравей, слушаме те. Здравейте. Специализираната прокуратура след репортажа ни спешно разпореди проверка на цялата медицинска документация, която прокурор Захариев по време на делото си е представил. Ще проверява дали има фалшиви документи, неверни диагнози. Ще проверява дали има неспазени разрешения през месеците домашен арест по време на излизанията. За тази цел изискаха и кадрите ни, за да видят дали някъде неговите излизания по дати и часове не се припокриват с дадените му разрешения от прокуратурата. Ето какво още ни казаха от прокуратурата. Винаги прокурорът разчита на съдебно-медицинските експертизи, защото, както ви казах, ние сме прокурори, учили сме право, а не медицина. Не може да се очаква от един прокурор да пресени дали лицето има проблеми с ставите, дали има напукана става и дали има нужда от лечение. Трябва лекарите да го заявят. Още много любопитни факти и подробности около цялата тази история. Гледайте ни в неделя след новините на Нова. Поредно разследване на Марин Николов. Благодарим. Във Варна разбиха схема за фалшиви медицински документи. Задържани са два мъже и две жени. Те продавали неистински медицински свидетелства и здравни книжки по цялото Черноморие.
Шестгодишното дете от Виноградец, на чийто рожден ден беше застрелян човек, е направило самопризнание пред съдия. Според тях именно момчето е дръпнало с пусъка. Междувременно съдът пусна под домашен арест собственика на пистолета Лазар Влайков заради липса на достатъчно доказателство. Благой Бекриев с последната информация от съда. Добър вечер от Пазарджик. Скандалният общински съветник Лазар Влайков вече е на свобода и преди минути той се прибра в къщи. Съдът му наложи по-леката мярка домашен арест с мотива, че той не е криминално проявен, няма опасност да се укрие или да извърши друго престъпление. Срещу Лазар Влайков има 6 досъдебни производства. 4 за кражби, 2 за побоища и за нанасене на телесни повреди. По неясни причини обаче те са били прекратени. Днес в съдебната зала станаха ясни някои факти от убийството във Виноградец. За първи път стана ясно, че 6-годишното дете, което е разпитано пред разследващите и пред съдия, е заявило, че то всъщност е убило собственика на ресторанта. Ето и подробностите. Лазар Влайков беше докаран в съда окован с белезници. Не каза защо е носил оръжие на детски рожден ден. Вие ли стреляхте онази вечер? Вие ли стреляхте? Търсихте ли съдействие от прокурори? 6-годишният Юрий се е признал за виновен при разпита пред съдия. Детето разказало, че той е натиснал спусъка на пистолета. Да, детето обяснява, че това е произвело фаталния изстрел. Видяло как излиза кръвта от дебелия чичко. А кой му дал пистолет? Значи твърди, че мъж с черно кожено яке, който е бил облечен. Кой този мъж? Значи по делото с разпитани свидетели с черно кожено яке е бил обвиняемият. Еми, отново аз смятам, че отново се извършват манипулации. Добре, хайде да се... Значи, детето е казало, че му го дава един чичко сяки. Кожено яки. Да, който се казва Васко. Който човек се казва Васко и който бил стоял далече от пострадали. И всички разпитани свидетели са категорични, че не е стрелял Лазар Влайков. Включително и дъщерята на пострадалия, която по телевизиите разпространяваше слуховете, че Лазар бил застрелял баща й. Съдът откри много противоречия по делото. Всичките 13 свидетели, които са и роднини, не дават еднозначен отговор. Как зареденото оръжие попаднало в детските ръце? Не е готова експертизата, кой точно е произвел и фаталният изстрел. Поради тези причини Влайков не можел да бъде задържан. Прокуратурата се опасява, че сега ще повлияе на свидетелите. Повечето свидетелите са роднини или приятели. Тоест, тая опасност съществува. Какво като се познава? Значи той 4 дни след инцидента не им повлия, когато бяха разпитвани свидетелите. Сега те първа, след като са разпитани. За да подкрепят Влайков, в съда дойдоха съпругата и синът му. Няма да коментирам все още. Не е приключило разследването. А роднините на убития настояват. Аз знам, че не е детето. Детето няма как да го направи. Има ли такава практика тук да се празнува по този начин с тръпка? Не. Все още не е готова най-важната балистичната експертиза, която трябва да установи кой всъщност е истинският извършител на убийството. Прокуратурата заяви, че ще протестира днешното решение на съда още следващата седмица. Информация на Благой Бекриев. Благодарим. А случаите в Виноградец и на самоубийството Стрелча повдигнаха много въпроси за това какво става с децата. Според психолози, реалността, в която живеят много българчета, буди тревога. Експертите дори констатират, че децата в България са самотни и нещастни. Затова специалистите съветват родителите да следят всяка промяна в настроенията им. Трябва да говорим за това, че децата са самотни и че децата не са щастливи. Защото някак си ние вече каква среда им изградихме. С пистолети на детски рождени дни, с алкохол 0,7. На детски рождени дни ние разбираме, че се пие алкохол или се пуши наргиле. Употребата на психоактивни вещества, всякакви, които променят нашето поведение, е рисков фактор. Прокуратурата повдигна обвинение за убийството в Костенец. Вчера след обед 63-годишният мъж простреля друг мъж на 67 години с преработен газов пистолет. Рикошет от стрелбата рани леко случайен минувач. Освен за убийство, на арестувания мъж е повдигнато обвинение и задържане на незаконно оръжие. При обиск в дома му е открит и газов револвер, преработен в боен, както и боеприпаси.
моди за гъбите си събира и такива работи. Продава ги и с това се припитява. Гостенец, я не сам го видела специално, ма казва, че е ходил по контейнерите за такова и да си пазарува. Лошо не е правил, не е се карал с хората. Знаете ли, че има пистолет? Не. Не. Газов пистолет, преправен на боен. Със сигурност можем да потвърдим, че се касае за убийство. Убитият мъж се казва Димитър Тунчев. Живее в Костенец, разведен с две дъщери. Четвъртък след обед Димитър Тунчев излиза от дома си и както обичайно отива при тотопункта в центъра на града. Там среща Павел. Двамата са добри познати. Не мога да кажа, че е някакъв особен човек, такъв побойник или пък крадец. Преживява с каквото намери по пътя. Според разследващите, мъжете се скарали, когато Димитър тръгнал да си ходи, Павел стрелял по него в гръб. Първият изстрел рикоширал и ранил в крака случайно минаваш млад мъж. Вторият изстрел бил фатален за Димитър. Два изстрела чух. И нищо не видя. 63-годишният Павел остава в ареста. В понеделник прокуратурата ще поиска най-тежката мярка за него – задържане под стража. За новините на Нова, Тина Ивайлова. Пожари и блокада на магистрала Струма. Автовоз с два микробуса изгоря в движение и доведе до сериозни задръствания. Екатерина Николова сега е там. Добър вечер, Катя. Добър вечер. Така е. Автовозът, виждате го още зад мен. Опитват се в момента тежки машини да го махнат от платното. Това е в посока София, така че хората, които минават от тук, трябва да бъдат изключително внимателни. А това, което се е случило около 2 след обед, този автовоз, натоварен с два чисто нови буса, пътува от Скопие посока Перник. Тук в този част на пътното платно обаче се получава някаква авария на камиона. Огън тръгва от кабината на шофьора, който се опитва с пожарогасител сам да го потуши. Успява. Затова и огънят бързо се разпространява назад. Абсолютно опустошен, опожарен е единият чисто нов микробус. Другия, виждате, щетите също са сериозни, както и цялата кабина на шофьора. Нека чуем разказа му. Взех пожарогасителят, започнах да гася, но не стана. Само взех документите, отдърпнах се настрани и повиках помощ от шофьорите. Но дойде един колега, започнахме с него да гасим, но не направихме нищо. Очаква се до половин час тежкият камион да бъде изнесен от пътното платно и движението да се осъществява нормално тук в района на Дупница на магистрала Струма. До половин час магистралата ще бъде отворена. Екатерина Николова по тази тема. Благодаря. Пиян и другиран блъсна пет коли на паркинг в Пловдив. Това се е случило тази нощ. 23-годишният мъж се е движил с висока скорост и загубил контрол над автомобила си. И петте ударени коли са с сериозни материални щети. Съборени са и част от колчетата на тротуара. За щастие, заради късния час в района не е имало хора. Пробите на шофьора са отчели три вида наркотици в кръвта му. Задържан е за 24 часа. Държавата все още издирва 300 кг готови продукти, които са произведени с яйчен прах с фипронил. Това стана ясно от отговор на земеделския министър Румен Порожанов в Народното събрание. Успокоителната новина е, че всички проби на иззети вече сладолет и майонеза от търговската мрежа са с отрицателни резултати. Мощно земетресение разтърси Мексико и взе десетки жертви. Трусът с магнитуд 8,1 е с епицентър в океана на 90 км югозападно от бреговете на щата Чиапас. До момента 33-ма са загиналите само в региона. Броят на ранените все още се уточнява. Земетресението е най-мощното в Мексико от 30 години насам. То разтърси столицата на Гватемала и се е усетило силно дори в Мексико Сити на близо 1000 км от епицентъра. Така изглеждат нещата на 200 км от епицентъра. Посетителите на голям мол са в паника, когато части от тавана започват да падат върху тях. Дори в столицата, далеч от епицентъра, земетресението се усетило силно. Хората избягали на улицата в паника под оглушителния шум на клатещите се сгради. Беше ужасно. Никога не съм преживявала нещо толкова страшно. Отначало беше слабо, но изведнъж започна много да клати и се втурнахме надолу по стълбите. Докато слизахме, стана още по-силно. Беше наистина ужасно. Веднага след труса беше издадено предупреждение за опасност от цунами.
Приливна вълна наистина дойде, но беше висока по-малко от метър и не предизвика големи щети. Да си призная, много се оплаших. На 20-ти етаж съм и беше много силно. Една от жертвите на труса е малко дете в болница, чиято машина за кислород се повредила и спряла. Те първа се подготвя мащабна операция за помощ за населението в най-силно засегнатите щати в южната част на страната. От Министерството на външните работи уточниха, че няма данни за пострадали български граждани при земетресението. Три урагана едновременно атакуват Америка. Жертвите на бедствието вече са 14 души. Щетите са за милиарди долари. Първи преди дни тръгна урагана Ирма. Той се зароди западно от Африка в Атлантическия океан, виждате кадри. Сега опустоши Карибските острови, а в момента е около Куба и Бахамите. След броени часове се очаква да удари Майами. Най-мощният от трите урагана помита къщи и острови с около 300 км в час. Флорида се евакуира, защото веднага след Ирма идва вторият ураган – Хосе. Той се движи по абсолютно същия маршрут и унищожава това, което оцеля след Ирма. Все пак е по-слаб. В окото на бурята скоростта на вятъра е 195 км в час. Най-слабият, но все пак ураган е Кати. Той се развихря в Мексиканския залив и се очаква да засегне около 1 милион души в западните мексикански щати около Веракрус. Опустошените Кариби трудно ще се върнат към предишния си облик след бедствието. Остров Сен-Мартен, известен с красотата и скъпите си имоти, е един от най-засегнатите. Така изглеждаше преди. Това е Сен-Мартен след Ирма. Опустошена е и Барбуда. Според предварителните оценки, последствията там ще струват поне 150 милиона долара. Барбуда преди и след Ирма. Вижте. Няма нищо общо между картините. Заради стихията Съединените американски щати задействаха най-мащабната евакуация в своята история. Последните острови, ударени от Ирма, са Търкс и Кайкос. С тази британска територия няма връзка и никой не знае какви са разрушенията. А от спасителните служби дойде поредното стряскащо предупреждение. Ураганът Ирма ще опустоши Флорида или няколко югоизточни щата. И хиляди вече бягат. Някои бензиностанции останаха без гориво, километрични задръствания блокират магистралите, а в магазините хората се блъскат, за да успеят да вземат бутилирана вода. Евакуирайте се сега, докато можете, защото после, когато наберете 911, няма да ви отговори никой. Препълнени са и чакалните на гарите и терминалите на летищата. Броят на хората, които трябва да се евакуират, може да достигне 6 милиона души, безпрецедентна по мащабите си операция. Някои предчувстват проблеми. Хората ще заседнат на околовръстното или по магистралите, защото ще се юрнат панически в последния момент и ще бъде прекалено късно. Но повечето нямат нужда от допълнителна мотивация. Телевизиите показват пълното разрушение на Карибските острови и в Южна Флорида изоставят имотите си и бягат на север. Ето така изглежда Барбуда след урагана Ирма. Посолството на България във Вашингтон създаде кризисен щаб заради урагана. Препоръките към българите там са да спазват стриктно инструкциите на местните власти и да имат предвид, че от тази вечер летищата в Майами и Форт Лодърдейл вероятно ще затворят. Дежурният телефон за връзка в посолството, виждате го изписан на вашия екран, с кода за Съединените щати 001. Така че, ако се наложи, възползвайте се. Отново у нас, като неприятен случай, определи президентът Румен Радев скандала с съпруга на Ирина Бокова, Калин Митрев. Името му беше замесено в журналистическо разследване за така наречената азербайджанска пералня. Държавният глава не отговори дали Митрев трябва да напусне поста си в Европейската банка за възстановяване и развитие. Румен Радев коментира и споровете около това, кой да назначава председател на бъдещия антикорупционен орган. Явно има политици, които не осъзнават, че тъкмо корупцията може да блокира и да загроби парламентарната република, която те уж отстояват. Виждате какво е недоверието в институциите. Да назначавам председателя на един такъв орган за мен изобщо не е самоцел. Но много е важно този орган да работи ефективно. Това го очакват всички българи и трябва да се мислим сериозно върху това нещо. Може би спомняте, че само допри няколко месеца във връзка с районирането при мажоритарните избори, законопроекта, който се предлагаше, се настояваше от същите хора това да го прави президент. Сега нещо сменили се.
Тежки критики към антикорупционното законодателство отправи ги опозиционерът в съдебната система, председателят на Върховния касационен съд Лозан Панов. По думите му, състезанието между законопроектите на ГЕРБ и БСП за борба с корупцията по високите етажи всъщност прозира борба кой да овладее още един властови инструмент. Диагнозата на Лозан Панов. Закони и институции за борба с корупцията има предостатъчно, но не работят. Въпросът е защо тези органи работят. И това е основният въпрос, който трябва да се зададеме. Преди да се прави някакъв нов орган, само за да покажем нещичко, че вършиме. Нов орган се предвижда и двата законопроекта. ГЕРБ го наричат комисия, ПСП го наричат агенция. Лозан Панов го нарече мимикрия. Мимикрия на реформа. Създаването на още един орган с дублиращи функции, без ясни механизми за контрол и отчетност на този орган, цели само, според мен, заобикаляне на основната тема реформа на прокуратурата. За да се намали властта на главния прокурор, обаче, е нужен ремонт на Конституцията. От БСП не се съгласиха. Не променяме Конституцията. И още несъгласия. Законът не бил излишен, защото според БСП в момента начин за справяне с високопоставената корупция няма. Практиката показва, че не. Съществуват множество органи, осъдени няма, особено политици, депутати, министри в затвора няма. Очевидно нещо куца и не се случва както трябва. Затова промяната била задължителна. Каква да бъде, търсим оптималния вариант. Оптималният вариант според БСП включва президента да назначава шефа на бъдещото антикорупционно звено. Нещо, срещу което от ГЕРБ остро възразяват. Няма законова пречка това да прави президент. А то звеното да има разследващи функции. Всякакъв страх, че виждате ли, те ще използват СРС-та и няма да има контрол, за мен е неоснователен. А БСП нарече неоснователни страховете, че опитва чрез закона и президента да си присвои власт. Продължават полемиките около евентуалния вот на недоверие към кабинета Борисов 3. След заявката на Воля, че искат оставката на правителството, Корнелия Нинова обяви, че и БСП ще обсъди искане на вот. До момента обаче партията не е разисквала подобно решение. До 300 евро искали граничари на капитан Андреево от турски гастарбайтери. Това разказа пред нова холандската евродепутатка Кати Пири. Тя получила повече от 200 оплаквания от граждани на Евросъюза, които пътували от и до Турция през България. Българският евродепутат Ангел Джамбаски поиска доказателства за тези обвинения и нарече твърдението скандално и обидно. Схемата е да се поставят 5 евро в паспортите, за да преминеш по-бързо границата. Освен това получихме оплаквания за големи глоби, ако автомобилите не бъдат дезинфекцирани или ако радарите засекат превишена скорост. Граничарите казвали, че глобата е 300 евро и тогава започвали да се пазарят. Ако платиш 50 евро кеш, можеш да продължиш безпроблемно, но няма да получиш документ за какво те глобяват. Спорът между Пири и Джамбаски тази неделя в Саудисе. Отново агресия в детска градина. Историята следва в новините и още. Броени дни преди първия учебен ден, готови ли са училищата да посрещнат децата? Какви изненади крие новият сезон на хитовия сериал «Откраднат живот»? Аз съм чуждо тяло в техния свят. Земеделци от Врачанско се оплакват от кражби и набези в нивите им. Един от тях дори разказва, че миналата нощ са му опрели пушка в главата, докато унищожават реколтата му. От няколко дни Светослав и баща му забелязват, че някой им унищожава царевицата, като влиза и прекъшва стеблата. Затова решават, че ще я охраняват. До миналата нощ, когато на Светослав му опират пушка в главата. До камиона и шушка нещо, докато реагирах да се събудих, само чух амръдна аз и мъртвец. Видял само мъжска чулка, а през това време чувал как унищожават труда му на нивата. Не ми дадоха възможност да се обърна изобщо към тях. Аз бях такъв ужас, че изобщо не искам да си спомням повече за това. Пушката била опряна няколко минути в главата му и след като го заплашили, тръгнали да бягат, а в масива са съсипани близо 15 декара с царевица. Целта не е била да крадат, а просто да унищожат, за да бъдем оплашени. Светослав и баща му се занимават с земеделие, отглеждат във Врачанско около 700 декара земя и са категорични, че ще бранят труда си до край. Ще търся подкрепа от приятели, от колеги. Ако трябваше да събера 1000 човека, които да дойдат, ще станат зад мен. Полицията вече е била на място и направила оглед. Търсят се извършителите. За новините на Ново от Борован, Биляна Борисова.
Отново съмнение за насилие в детска градина. Този път случаят е от Стара Загора. Майка на 7-годишно дете публикува снимки на дръскотина по бузата и синина по ухото. Общинските служители веднага започнаха проверка. Майката на 7-годишния Златин взима детето си от детската градина и открива на бузата му голяма дръскотина и синина по ухото. Децата на тази възраст преувеличават и аз почвам да го разпитвам леко, точно да ми каже какво се е случило. И той казва, почнах да тичам по площадката, не исках да се прибирам, тя ме дръпна за ухото. После го е затворила вътре в една стая, където се държат играчките и го е удрила с шамари по тялото. От общината и детска градина Мечо Пух са започнали проверки. Плакало е, бърсало се с мръсни ръце, при което тя го е прибрала в умивалнята, за да му измие лицето, което действително е било очернено. Учителката Йорданка Колева завела Златин в празна стая, за да говори с него. За да поговори насаме с детето, тя е решила да отидат в тази стаичка. По-големият проблем е този белек, който е останал тук. Ударило ли се или са го ударили, това не мога да по никакъв начин да твърдя причината каква е. Особена е ситуацията. Госпожа Колева го е видяла, когато Златин си е легнал в леглото и го е попитала какво е това. Златин е отговорил, че не знае какво е. Детската градина е ориентирана към деца със специални образователни потребности. От общината обещават, ако се докаже, че 62-годишната учителка е ударила детето, да я освободят от работа. В бъдеще се предвижда, ако родителите са съгласни, в детската градина да бъдат поставени камери за наблюдение. Трескава подготовка преди 15 септември. В близо 400 училища в страната обаче все още текат ремонти. Част от тях няма да успеят да отворят вратите си на време за първия учебен звънец. Къде 15 септември всъщност ще закъсне? Ивета Шилигарова с повече информация. Седмица преди началото на учебната година ремонтите в учебните заведения в цялата страна кипят с пълна сила. В София две детски градини и едно училище все още се ремонтират. Затова децата от тях ще посрещнат новата учебна година в чужди класни стаи. Забавяне ще има в 26 учебни заведения в цялата страна. Сред тях и 44-то училище в София. То ще посрещне първия учебен ден не с звън на детски смях, а с удар на бормашина. И така до средата на ноември. Там тече много голяма реконструкция, енергийна ефективност на сграда. Средствата са от национален фонд и разбира се, както директора, така и районния кмет не биха искали да ги загубят. Инвестициите за ремонти в София са за над 21 милиона лева. Въпреки това, три училища остават без физкултурен салон. 9 на 6 метра. Толкова е голям физкултурния салон в 175-то училище в село Мрамор. Години наред децата чакат нова спортна зала. Опитваме се да играем в волейбол. Почти се получава, но малко е пространство. Тук преди време беше работилница по тогавашното труд и техника. И тя беше преустроена в физкултурен салон. А плановете са по един физкултурен салон на година, за да може до 2020 всички деца да имат място за спорт. В същото време основен ремонт в училището в Мрамор не е правен от 12 години. Въпреки това стаите се освежават ежегодно. Колегите понякога хващат и четката. Освен листите за подготвяне на учебната година. Подреждам си нещата в шкафчета, разпределени. Съответно, нали, искам да ги посрещна с оправена чиста и хубава класна стая. Разбира се, сега съм още в работен процес, но това до 15-ти ще бъде приключило. Спортното училище Георги Бенковски във Варна пък ще посрещне новата учебна година успоредно с ремонт, какъвто тук не е имало от 79-та година. При валежи винаги имаше наводнение, северната страна падаше мазилка, просто беше много проблемно. Очакваме фирмата изпълнител да дойде на място, да се разберем как ще тече ремонта по саниране на сградата и ще направим някакъв режим. Или без шума на бормашина, новата учебна година трябва да започне безпроблемно. Категорични са от Министерството на образованието и науката. Ивета Шилигарова за старта на учебната година. Базиликата Света София, една от най-красивите забележителности в столицата, е била пожарна. Тя се намира на точно 1000 стъпки от центъра на Древна Сердика. Случайност или не? Отговорите потърси Живко Константинов. Музиката
Храмът е най-древната светиня на града, построена в най-високата му по онова време част и прочула го надалеч из Римската империя. Тя е на 1000 стъпки от укрепения град. В античността има вярване, че града на мъртвите трябва да е на 1000 стъпки от града на живите. Това е точно случай с Света София, тъй като първо имаме некропол, там е източния некропол на древна Сердика. Любопитен факт е, че днес църквата няма камбанария, а камбаната е окачена на вековен кестен пред входа на Света София. Историята на една от най-старите църкви в Европа можем да обхванем с поглед в Музея за история на София до 1 октомври. Базиликата е превърната в джамия. Някъде към края на 16 век появява се минарето, но през 19 век имаме две доста силни земетресения. Второто, което е през 1858 година, слага край на минарето, така да се каже, т.е. то пада. Османците решават, че това е някакъв вид наказание и тогава изоставят това място. След освобождението, Света Софията не в руини. Тогава на купола е построена наблюдателница на пожарната команда, а от нея се е виждал целият град. През призмата на паметника, който е емблематичен за града, ние показваме си снимки и картини, които са потопени в контекста на драматични исторически събития. Изложбата проследява промените на храма чрез архивна фотография, непоказвана до този момент, в комбинация с произведения на известни художници, като Харалан Питачев, Цанко Лавренов, Петър Морозов, Васил Захариев и още. Графика на Феликс Канит, след това акварели на Обербауер, Ото Хурейши, Йозеф Питер. Сред експонатите са изложени и уникални находки, намерени от археолога Вацлав Добруски след разкопки през 1893. Един от най-интересните предмети, намерен под базиликата, е сребърния реликвари с изображения на Христовия монограм. В кутията са открити частички изтляла материя с прах. В реликвария може да имаме, например, тъкан или нещо друго, което е допряно до мощите на светец и е станало свято. За новините на Нова, Живко Константинов. И на финала дългоочакваният нов четвърти сезон на Откраднат живот. До старта му остават броени дни. Хитовият български сериал на Нова се завръща в ефира с нови сюжетни линии и нови герои. Ивомира Пехливанова повдига завесата. Намираме се на едно добре познато място – кабинета на директора на болница Свети Кирил. Кабинет, който остана празен в края на трети сезон. Оказва се обаче, няма да е задълго. Още в началото на четвърти сезон ще разберем кой от всички герои ще вземе така мечтания пост на директор на болницата. Животът е една дълга прелюдия към отвъдното. Започва с болезнено поемане на дъх и приключва с дълго издихание. Сезонът на възмездието приключи с възмездие. Животът на лекарите от Свети Кирил обаче продължава и след смъртта на професор Геннадиев. Но покоят няма да трае дълго, защото в коридорите на болницата нахлува чуждо тяло. Аз съм чуждо тяло в техния свят. Доцент Виктор Банков, талантлив, един от добре работещите български лекари в Германия, се завръща в България като директор на болница Свети Кирил. А актьорът Юлиан Вергов се завръща на малкия екран с ключова роля и бяла престилка. Се надявам да не е за последно, защото е много интересно и някакси се чувстваш малко възвисен, че се докосваш до тази професия на доктора, която за мен е един от най-вижте човешки идеали да бъдеш доктор. И през новия си сезон сериалът ще продължи мисията си да поставя на фокус важни социални теми и проблеми. Това са ранното полово съзряване при децата, това е еректилната дисфункция, нещо, което много касае мъжете, нещо, което много касае и майките, а и семействата. Това е сурогатното майчество. Именно с такъв проблем ще се сблъска и една от любимите екранни двойки на зрителите, доктор Хинова и доцент Мазов. Обещавам ти, някой ден и ние ще имаме дете. В четвърти сезон двамата ще опитват да сбъднат мечтата си да бъдат родители. Това обаче няма да е никак лесно. Доктор Хинова се подлага на няколко инсеминации. Има моменти, в които всички тези хормонални инжекции и таблетки, които тя приема,
я довежда до едни състояния, които определено мога да кажа, че почти се побърква. Какво обаче ще се случи, не знаят и актьорите. Снимките на сериала вървят паралелно с създаването на сценария и продължават по 12 часа 6 дни в седмицата. Екипът вече обмисля и появата на игрален филм или книга, които да допълнят и продължат историята. Четвъртия сезон на сериала «Откраднат живот и чуждо тяло» ще можем да гледаме от 12 септември. Ивомира Пехливанова за новия сезон на «Откраднат живот». В студиото вече са Йоана Гочева и Никол Станкулова. Йоана, как върви напоследък женският тенис отвъд океана? Ами чудесно върви за американките, тъй като има добри новини. Дори след ерата на сестрите Уилямс изглежда ще има бъдеще за американския женски тенис. Иначе у нас новините са свързани с родния футболен шампионат. Нов гол за Мартин Камбуров и ЦСКА приема Берел 20 часа. Ще чуем новините след малко. От Никол ще разберем дали ни очакват още малко, поне топли дни. Никол. Очакват ни и още как. За сметка на катаклизмите, които преживяват в щатите покрай урагана Ирма, тук времето остава спокойно и доста топло. Вятърът ще продължи да бъде с посока от юг, ще затопля времето. Поне до вторник ни очакват стойности около дори и над 30 градуса, което е едно чудесно продължение на лятото. А утре ще имаме краткотрайни превалявания, главно в следобедните часове и то само на запад, така че тези два, с които са край морето, отново ще бъдат привилегировани. Няма нужда от чадъри край морето. Не. Добри новини от Никол. Благодарим ви, че и тази вечер бяхме заедно, дами и господа. Довиждане. Какво още ще се случи? Не пропускайте лятното издание на късните новини в 22. Новините на Нова. Довери се на опита.